сега разказът на един от героите в Пеневата чета, Петър Хупчев, пред Методи и режисьора Жоро Торнев. Какво се случва в България, но така истинско го почувствахме в момента, в който кацнахме в България. Кацнахме на летище в София. Лично за мен най-голямото впечатление беше посрещането, което беше устроено в София. Самото придвижване от летището до стадион Васил Левски. Видях две жени, които бяха на така преклонна възраст. Не съм сигурен дали през живота си те са ходили толкова често на матч. Тия жени плачеха и те... Така смея да кажа, че от сърце се радваха на ти успехи. Това няма как да не те трогне и няма как да не остане запечатано за винаги. Истината е, че обаче каквото се решеше, бяхме като едно. Всички 24-5 човека заставаха като един и може би затова успяхме в много от нещата. С тия футболисти, с цялата обстановка около националния отбор не бих променил нищо, точно обратното, бих постъпил по същия начин. Какви ли не неща се изговориха за това, че ние не сме тренирали. Аз знам, че в Германия се коментираше, че немски национален отбор тренира по три пъти на ден. Едната тренировка преминава в... каране на колела, след това две тренировки, а пък българите, виждаш ли, нищо не тренират. Стоят само по басейните, което всъщност не е съвсем така. Нали? И до голяма степен имаше и такъв елемент. Нали? Нас ни хващаха журналисти и фотографи в, точно в такива моменти, в моменти, в които почивахме. Изигра и 7-те мача в Съединените щати. Лично за мен това е един от... върховете в кариерата ми. Успях, нали, много важно нещо в футбола, много важен фактор е здравето. Успях да се запазя от контузии, тъй като имаше и хора, които, нали, в съзнанието ми веднага Николай Илиев, който знаем, че беше контузен дълго време. Също един отличен футболист на този пост. Аз успях да се запазя от такива контузии и се гордея много, че доколкото си спомням, Балъков също е един от тия, които изиграл 7 пълни матча. Това за мен е много. В тая връзка смея да кажа, че така наречената американска мечта осъществихме на 100%, поне за националния отбор. Защо ли, Люба, се питаш, избрахме Петър Хупчев днес? Обяснявам ти веднага. Защото на няколко играча от този американски отбор, треньор е бил кой? Бобата Жечев. Боба, кажи на кои? Хупчев, Боби Михайлов, Наско Сираков, Ники Илиев, Бончо Генчев, като Горна Ляховица бях треньор. И... точно така, в Горна. Хупчев беше дошъл вече втория път, като бях в Левски, 88-99 година. Достоен наследник е Хупчев на... Един отличен играч.
превъзходен. Метачи, тогава имаш либеро, метачи и така нататък. А трябва да го поздравим, защото вече става и треньор. Стопери, либери, той беше либеро повечето, но можеше и стопер да играе на всички от поста в отбрана. Искам да ти кажа, че съвсем е последвал твоя път и на много хора от това поколение, защото е треньор. Днес Берое побеждава Левски в един контролен матч, но това е пред